Сега ще разгледаме пример за успешна рекламна кампания в Quora. Компанията, на която сме се спрели, е Squad Help. Squad Help е водеща световна платформа, която помага на стартиращите компании да изберат своето име, лого или името на новият си продукт. Платформата има много висок рейтинг от своите десетки хиляди потребители. Тя е обявена и за един от най-бързо развиващите се и иновативни стартъпи в Съединените щати. Каква е целта на Squad Help? С рекламната кампания те искат да привлекат нови потребители за платформата си. И какво е решението, което те са избрали? Те са се спрели на рекламният формат спонсориран отговор. Както виждате, на примера е избрана грабваща вниманието визия. А въпросът, на който е даден отговор, е кой е най-добрият начин да намерите име на своят стартъп? Това е изключително подходящ въпрос, насочен към таргет аудиторията, която в случая са собственици на стартиращи компании, които все още не са избрали име на своят стартъп и търсят активно начин, за да изберат най-подходящото име. В случаят Squad Help би се явило като платформа, която да им помогне в това начинание. А самият отговор е написан от личният профил на основателя на Squad Help, което придава изключителна кредибилност на рекламата. Компанията Squad Help е използвала целият спектър от рекламни формати на Quora, но те заявяват, че най-успешна за тях се явява комбинацията на спонсориран отговор в съчетание на таргетиране по конкретни въпроси. Какви са резултатите, които те споделят, че са постигнали благодарение на кампанията, която видяхме по-рано? Те са постигнали впечатляващите 254% по-добра цена за привличане на нов клиент, както и 21% по-ниска цена за клик в сравнение с другите им рекламни канали. Благодаря ви!